Здравейте, намираме се отново пред Майчин дом, пред приемното отделение. Днес е събота, 20 юли. И аз все още не съм родила. По преценка на лекаря, трябва да ме приемат днес, седмия ден за наблюдение и евентуално да ме включат на системи и да предизвикаме раждането. Най-забавната част е, че още на термина ми вече имаха разкритие. От 3 см. В неделя ми падна тапата. Тази седмица и водите ми изтекоха. Обаче все още нищо не се случва. Бебето не излиза. Аз се чувствам доста добре. Активна съм. По цял ден се движа. Единственият недостатък отново са въпросните глезени, които са ужасно подути. Иначе бебка мисля, че се чувства добре. Тоновете са окей. И сега ще видим дали отново ще ни върнат или ще ни приемат. Така че да тръгваме и да видим какво ще се случи. Хайде! Кой ще съвете? Значи сега влизаме и ме приемат вече. Даже ми се скараха, че преносам и защо имам чак след 7 дни. И аз си обясних на лекарите, че по преценка на моя личен лекар, така че вече влизаме, ето го багаж, документите и влизаме бързо, дори да са... Пожелайте ми успех!